Ето това пътуване не беше по-ново, но преди 2 дни моят фотографски брат Любомир Момчилов не се обади с предложението да дойдем до тук, понеже прогнозата за времето даваше състудяване и снеговалежи. На тази локация успеете да фанете сняг. Това са уникални условия. Това ще е единственото видео, което ще направя, но пък за това ще се насладите на много видеа и уникални снимки. А сега ще предложа една зимна приказка. Ако ви хареса видеото, натиснете бутона Subscribe, за да гледате и следващите видеа. До скоро! Всяка приказка си има своя край, но нашата история тепърва започва. От фотографски брат Любомир Момчилов тръгна от София в 1:30 през нощта. 3:30 беше в Пловдив, а 5:30 вече бяхме в Маджарово и пътувахме нагоре към укритието. Ето и тази приказна ледна картина, която ни показва Маджарово. Единствено някои от представителите на животинския свят са пригодени да живеят в суровите условия на зимно Маджарово. Посрещани един горд гарван и няколко сиви врани. Този зов от сива врана е единственото, което чуваме и което оглася района на Маджарово. Може би и точно този зов събира останалите от вида за пиршество от кости на умряло животно и групата от птици започва лакомо да се храни. Точно този неспокоен гарван се оглежда и наблюдава обощението на малките врани. Докато стои на клона и все едно е на пост, може би усеща, че към тях са се запътили господарите на планината. Точно те, величествените лешояди. И да, те пристигат със своите огромни тела и размери на крилете, които според специалисти достигат близо 3 метра. Стоят така, сякаш винаги са през това време се появява още един нечакан гост. Чакалът, който предпазливо проучва пространството и сякаш изчезва зад планината, но това се оказва само измама.
Белоглавите лишояди пристъпват уверено, сякаш цялата плячка е само тяхна. Правилата на играта обаче се сменят и в битката за оцеляване от засада се включват чакалът. Кой ще покаже превъзходство? Ще стигне ли храната за всички? Ще има ли победители и победени? Това не знаем, но ще разберем. Силата на глада обаче не позволява отстъпление от никой и накрая всеки от нашите герои си грабва парченци от плячката. Плячката обаче не е само една, а гладниците са много. Недалеч от групата на лишояите чакалът открива още една храна. Само че не пожелава да я дели с никой и гони на трапниците, осамотява се за нова порция от откритието на деня. В дни като този, суровата зима не предлага богато меню и храната е недостатъчна за всички. Всеки се бори за оцеляването си, дори това да значи да доближиш господарите на планината. Сивите врани пристъпват смело към своята дажба. Не се залъгвайте от размера на малките врани. За сметка на него те могат да бъдат големи досадници. Постоянно удрят лишоядите и други прелетни птици, с които целят да ги прогонят. Случващото се напомни, че в този свят добро и лошо няма и правилно и неправилно. Природата дава на онзи, който умее да взима. Маджаро ихте под звуците на белоглавите лишояди. Звука на ада. Всеки стон разказва за борбата, за оцеляване и желанието да се нахраниш, за да си опазиш живота.